Здравейте, казвам се Род Геймера. Истинското ми е казвам се Радко. Почнах този канал, но той е за кеф. Брат шеф ми го направи преди 2 години. Качах няколко видеа, събра с харесвания, някой коментар, лайк. Зарях го. Продължих, качих нови видеа с емоджита. Ти с палеца, значи харесайте видеото. Чувате останете готини. После върнах си Фейсбука, към се Радко Маринов, може там да намерите, има там много готини клипове качвам, също и в YouTube също, и тя също може да ме посети и направих видео. Благодаря за тези 14 абоната, много благодаря наистина и да ви качвам наистина. Те истините. Много ви благодаря за тези 14 абоната, те канал, където качвам видеята, направо качвам и с харесване и коментар, това е много за мен, наистина много благодаря, наистина. И за по-напред ще качвам още повече интересни акма. Просто абонирайте се, харесайте го видеото, ще качвам още повече интересни видеа и много благодаря наистина за тези 14 абоната. Да, наистина. Наистина. И в Facebook мога да му посетя, там също харесвам много. В YouTube също. Направих си TikTok. Не е за мен TikTok-а. Направих си Instagram. Пак не е за мене. Наистина, още един път благодаря за тези 14 абоната. Много се притеснявам. Нищо. Качвам се интересни готини клипове. Не съм качвал клипове на игри, но не знам. По-напред може да решя да кача нещо. Почнах една игра Mini Maze Plus. Там поредицата не беше много хубава. Просто скама нямаше, просто някакъв слаб глас. После реших клипове. Да, ако че ще гледа нагоре, просто май срам. Просто и извинявам се наистина, още благодаря за абоната наистина. Към се Радко има. И също да се абонират и да оставите лайк. И да също да съберем много абоната и харесайте видеото и оставите лайк. Това бе всичко от мене. Чао!